Видеокъща CDM представя. Този филм е посветен на мъжете от 82-а и 173-та военно-въздушни дивизии и тренировъчните центрове в Анке, Виетнам, където и да се намират. Първи август 69-та. Документален филм Даспо. Отряд за научни уроци. Командващ лейтенант Друри. 84 Чарли Молпик. Това е специален поздрав за, забележете само, за мъжете от ЩК или щаба на щабната компания, 2-ри батальон, 22-та пехота, простроената 22-та пехотна дивизия, както и за срочно служащите. Готов ли си? Да, сър. Кое е най-голямото нещо в света? Кажи ми, когато си готов за начало. Вече снимам, сър. Друри, Ричард, лейтенант. Щаб и щабна компания. 173-та военно-въздушна бригада. Виетнам. Проект научни уроци. Даспо. Какво? Мисия, сър. Разузнавателна мисия. Централен планински район. Цел да бъдат засечени процедури, необичайни за бойната обстановка. Леле, Изи, много ти е студен носа. Кой от вас е сержант О'Дониган? Аз, сър. Радвам се, че ще работим заедно, сержант. Аз съм новия ви командир. Майор Ноли ме запозна с целта на мисията. Ще видим, капитане. Телевизионни новини? Не военни. О, Представи се. лесна работа. Редник Е2, предстои ми произвеждане в Шибан цивилен. 27 дни и едно събуждане. Нисък съм, сър. Колко си нисък? Толкова съм нисък, че мога да скоча с парашют от монета. Спек 4 Болдин, Сан Бернардино, Калифорния. Не гледай мен, погледни към камерата. Кажи нещо. Нещо. Така, отроба, 1, 2, 3. Звънете камбани, гърмете снаряди. Виетнамци в тревата. Тори, Уилям, А, САЩ, 16848-107, специалност картечар. Какъв жив човек, а? Я сложи устния си катинар на любовния ми мускул. Ще те шибам в ухото, за да чуеш как се празня. Отвратително. Май са влюбени. Така е. Ние сме сгодени. Върхът. Кажи няколко думи. Да не се жените. Спек 5 Фрай, специалист по оръжието. Аз съм с рошова коса, гърбав, наполовина побъркан, не отговарям за действията си. Хайде, стягайте се за път. Име и ранг. Разкарай това чудо от физиономията ви. Хайде, по-живо. По-живо. Хайде, момчета. Веднага. Всички са на лице. Скачащ гущер, потвърдено, промяна на 7, 5 цифри, 7, 5, 9. Камер омбре, край. Тръгвайте. Подкрепление за това село. Песен Боб на 2. Прието, тук 2-4 край. Контрол на кула 3, край. Пригответе се отзад. Рок-н-рол. Кула 3, тук крещящ гущер 2-4 край. Хей, 2-4. Кула, наближаваме целта. Бригинс е Суифт. 438. Все още не се виждат индианци. Край. Прието 2-4. Кула 3, край. Прието, Кула. Гущер 2-4 край. Хайде, господа. Хайде, това не е междинна спирка. Слизайте. Вън. Движение група, по-живо. Хайде.
Изнасяйте се бързо, като шибащи се зайци. Хайде, твой ред е да минеш пред цевта. Камък, омбре 3, камък 3. Тук е ездач 2. Ние сме долу и сме щастливи. Повтарям, долу щастливи. Седя, повтарям, Алфа, Оскар, Кило, край. Ездач, тук камък омбре, чуваме ви ясно, долу и щастливи. Сиера Ромео проверява. Алфа, Оскар, Кило, край. Ездач, край. Камък омбре, край. Чувал ли си за шумова дисциплина? Красавец, Изи, стегнете буклуците на тези шибани новобранци. Щом той казва, че буклуците ви са разхвърляни, значи са разхвърляни. Вдигате повече шум от два скелета, които се чукат на ламаринен покрив. Използваш кубичка за презерватив, а? Вдигат повече шум от китайски фестивал. Няма проблеми, човек. Ще ти поправим багажите малко. Нали става? Не се притеснявай. Нямах време да го направя сам. Тъкмо дойдох и ми казаха, че излизам на задача. Имах време да си взема нещата от склада, но не и да ги оправя. Никога не си бил на задача, сър. Не. Божичко, не мога да повярвам, че са ни дали лейтенант. На всичкото отгоре е новобранец. Под дяволите. Само това ни липсваше. ШНБ. ШНБ? Това означава шибан новобранец. Някой лиан или клон може да ти издърпа хълката. Никога не подготви предварително гранатата. Да, лейтенант. Нали не искаш да се самоздравиш? От колко време си тук, новобранец? От 48. 26 дни, а ти? Толкова си нов, че още не си се родил. Аз съм нисък. Колко нисък? Толкова съм нисък, че трябва да изкопаеш дупка, за да ми сриташ задника. Какъв ти е оперативният статут? 8-4 Чарли Молпик. Ами 8-4 Чарли. По-добре, отколкото да си в Браво. Молпик. Какво означава това? Молтан. Може би мощни пиклюци. Мощни шибалници. Означава motion picture, игрален филм. По дяволите, сигурно е готино да си на такава работа. Какво става? Спасявай кожата, Гущер. Да тръгваме. Никога не минавай зад мен, аз съм последен. Ела с мен. Искам това да бъде записано. Няма да позволя това да се повтори. Ако ми насочиш оръжие отново, ще те изпрати пред военен съд. Виж какво, лейтенант, вече не сме в тила. За военен съд са необходими поне двама офицери. Единственият офицер тук си ти. А шефа тук е гората. Не идвам от улицата, минал съм през пехотинска подготовка. Тези детски играчки не вършат никаква работа тук, сър. Това е играта на Чарли. Правилата също са негови. Ние ги научихме и за това все още сме тук. И затова съм тук. Затова и той е тук. За да върне наученето обратно. Готов съм да се уча. Но не е супряно в главата оръжие. Добре. Ще те научим. Но ако ми се наложи да насочи оръжието си към теб отново, ще дръпна с посъка. Силата на цветето. Какво знаете за мисията си? Всеки път е едно и също. Намери Чарли. Прати на С-2 сводка, застреля и някой друг дръпнат. Останалите ги остави в страшна агония. С4 пластичен взрив, все същото. Вие нито уважавате ранга, нито мисията си. Ей, не се стяги толкова. Той насочи оръжие към главата ми и заплаши да ме убие. Не понасям подобни изпълнения. Не си играй с ОД. Той е жив бръснач. Можеш да му излезеш насреща само, ако искаш да се самоубиваш. Много е корав. Той мисли, че ни пречиш. Оде е толкова железен, че би могъл да изяде супорите от носа на някой мъртвец. А ти си един гнусен педарас. Той е много праведен.
Той просто казва да мълчиш. Ето така. Оде, ние движеща сила, човече. Тук всички сме братя. Точно така. По дяволите. Държите се така, сякаш сте на някакъв пикник. Да, но човека има нужда и от храна, сър. Ядеш всеки път, когато имаш възможност. Всичко е много просто. Ето, Ей, вижте. това си е моята трева. Само ще ти я нося. Смъртта на ОД се крие в тревата. Запази мо, човек. И не ме занаси. Никога не бихте занасял, Хамър. Ти си любимото ми лайно. Щом си радиооператор, защо носиш карабина? Мислех, че на радиооператора се полага 45-ти калибър. По дяволите, лейтенант, всеки има нужда от сериозно оръжие. Сол. Вземи. Топло ядене, ОД. Кракър. Ние не пушим трева, докато сме на работа, нали, Изи? Хайде, де. Аз... Искаш да ме убиеш ли? Сержант, това беше в моята раница. По дяволите. След 6 месеца ще събере реколтата. Съжалявам, сър. Пушенето е забранено при тези операции. Гледай това да не се повтори. Не губете самообладание. Това е навик. Човек забравя. Една кибритена клечка, запалена през нощта, може да ни погуби. При добро време миризмата на цигарите се усеща от четвърт миля. Красавец, дай му няколко солни таблетки. Не се засягайте, сър. Научни уроци. И на Молпик. Мерси. Двоен код, ЛЗ, на североизток от обекта. 79Z. На дяволско куче и ме бават майката. Батальон 616, Южен Виетнам. Лейтенант, това са нашите американски съветници. Координация за медицинска евакуация. Потвърдете Айдехет. 6539. Край. Нуждаем се от помощ. На какво разстояние са от нас? Дори да стигнем на време, нямаме достатъчно огнева мощ. Много ми харесва залеза във Виетнам. Прекрасен е. Прекрасен друг път. Деня е към своя край, а аз съм с един ден по-нисък. Мразя това шибано място. Трябва да бомбардират цялата шибана страна. И Северен и Южен Виетнам. Да я предадат в ръцете на владетеля на небесата, за да каже: хей, коперете, това място не подлежи на ремонт. Понякога е красиво тук. Да я беше видял, когато аз пристигнах. Хайде, Молпик. Слонови и тигри по пътеката на Хо Чи Мин. Говоря за шибани слонове. Лагерувахме настрани от пътеката нощем. Дори Чък се придържаше към пътеката. Няма шансове да се спъне в нас. Кордата е опъната. Не е ли малко топло за бронираната жилетка? Заповядай, Пили Сорис. И аз ти е номер 1. Така, първа смяна, нощен караул. Кракър, Хамър, аз. След това красавица и Изи. И аз мога да поема една смяна. Теб не те познавам. Не си свикнал с обстановката. Нуждаеш се от сън. Какво ще кажете аз да поема някоя смяна? За десерт имаме консерва с праскови и един плодов коктейл, който Молпик пренесе до тук в сака си. Долен скъпаняк, оставил си горкото момче да мъкне тези консерви. Ти си по-долен и от лайнона Кит. Целуни ми задника, красавец. Той има нужда от тренировка. Има ли някаква информация за медицинското евакуиране? Имаме нужда от малко добри новини тук. Край. Всички хеликоптери са на земята. Прието, можеш да ми го кажеш. 82-и ескадрон и разгонва фамилията, а? Ранените стават все повече. Край. Пак ги мелят.
Първи прозорец във времето. Следващо прояснение в късния следобед. Ще се опитаме да качим няколко хеликоптера във въздуха. Хашко, Ще продължаваме обстрела от въздуха. могат да ги изтеглят утре вечерта. Много категорично. Може би. Изя с яденето, Мопик. Хей, какво е това? Тетрациклин. Пипнах трипер последния път, когато бях в града. Това е Виетнам. Къде другаде по света можеш да пипнеш заразна болест само за няколко долара? Трипера, после ядва. Гадни са пичите въшки. Абе, и те не са чак такъв проблем. Взимаш един щик и малко газ за запалки, подпалваш си космите при слабините и когато малките гадове почнат да подскачат, ги удриш по главата. Страхотна. Я го изключи това чудо. Сержант, трябва да направим по едно интервю за миналото на всеки човек. Реших да започна с теб. Какво е интервю? Нали знаеш откъде си и какво си правил преди казармата? Нещо от миналото. Това е личния ми живот. Армията няма работа в личния ми живот. Добре, в такъв случай ще започнем от теб, сержант Фрай. Спек 5. Да го отложим за малко по-нататък, ако нямаш нищо против. Почнете от Изи. Колко време си бил на фронта? Цяла вечност. Имам 4 лилави сърца и 2 бронзови звезди. Имам достатъчно кремвирши, че да открия Сергия за хот-доци. Антената е като мишена на гърба ми. Трудно е да влезеш в някой магазин за хранителни стоки и да си поръчаш балсам за устни. В брой ли ще плащате или в кредитни карти, пита продавачката. Клиентът отвръща. Пиши ми го сметката. Какво ще правиш, когато се върнеш вкъщи? Не знам. Ще се надрусам. Ще се размотая. Ще видя жена си. Защо се присъедини към армията? Съдията ме написа доброволец. Или това, или трябваше да ме затворят. Какъв е проблема на войната? Изпълнена е с насилие. Кой съдия те е прецакал? Не. Той ми направи услуга. Армията ме спаси от затвора. Освен ако не се озова в моргата. За сега съм жертва на член 15. Отнеха ми ранга, спряха ми заплатата, но това не е проблем. Джунглата ме спаси от затвора. ОД пък ме спаси от джунглата. Това, което най-много мразя тук са нощите. Те ме плашат. Твърде нисък съм за тази работа вече. Когато станеш твърде нисък, започваш да се шашкаш. Шашкане ли е да мислиш, че някой ще се опита да те убие, когато някой се опитва да те убие? Защо го правиш? Само това умея. Да бъда тук с приятелите си. Тези хора яко биха загазили, ако не съм на тръбата. Тук е контролната. Ей, виж какво хванах. Радиото на въоръжените сили.
Тук положението е шибано. Зелените маймуни се спукват от стрелба. Кажете на онези стоповете да пуснат още една поредица. Край! 9847 тук Камък Омбре. Следва обстрел. Дръжте се. Съобщете своя статус. Начало на стрелбата. Край. Камък Омбре, не знам. Не знам колко мъже са ни останали. В момента се опитвам да... От дяволите, мамка му, наближават все повече. Лейтенантът е ударен. О, господи! Медик! О, не, шести е долу. Камък Омбре, тук, 9847, повтарям. Шести е долу. Дръпнатите наближават все повече. Нуждаем се от помощ. Какво, сър? Изискват обстрел на собствените си позиции. Помощ! Господи, помощ! Горките нещастници. Помощ! Трябваше да им помогнем. 9847, тук Камък Омбре 3. Докладвайте ситуацията, край. И да умрем с тях ли? 9847, за Бога. Дейл. Не се шашки толкова, новобранец. Хайде, спете. 120 души току-що загинаха. Аз имам много мъртви хора тук, лейтенант. Не бързай толкова да умираш. Тук има достатъчно война. За всички ни. И аз имах гадже. Веднъж. Дори бяхме сгодени. Вече втори път съм тук. Знаеш ли, Оде? Вече не издържам. Лайното започва да ми уредява. Само още един път. Само още един път? Това е последната ни мисия. Изи си отива след това. Като изгубиш един пръст, вече не можеш да свиеш умрук, нали? И още как, мога да се справя още един път. Само още един път, така че... Стегни си лайното. Направи една хубава топка от него и го хвърли в окото на Чарли. По-добре ги изтръски преди да ги обуеш. Всякакви гадни същества се промъкват в обувките нощем. Искаш ли кафе? Какао? Сварих вода за всички. Шеф на лавката ли стана, лейтенант? Реших, че е по-добре така, отколкото да се возя безплатно. Хей, лейтенант. 26 и едно събуждане. Толкова съм нисък, че мога да почеша мравка под брадата. Лейтенант, винаги слагай по 18 патрона в пълнителя, а не 20. Пружината не обича да се претоварва. Да, знам. Проведи си сам тогава научните уроци. През деня ги суша.
Някои хора минават и без чорапи, но не и аз. По време на дъждовния сезон сухите чорапи са нещо по-добро от секса. Много време ли си изкарал на бойното поле? Да. В продължение на 3 месеца бях в ада. Всякакви ужаси, каквито можеш да си представиш, а и такива, каквито не можеш. 3 пъти са ме измъквали чрез медицинска евакуация, защото са ме мислили за мъртъв. Не, искам да кажа, както си стоя в дупката с още 3, изведнъж пада снаряд при нас и всички биват взривени на парчета. Вадя късмет и се озовавам без съзнание. Кръв ми излиза от ушите и носа, но не е само моя. Медиците ме мислят за мъртъв и те хвърлят на хеликоптера. С труповете. Не е особено забавно да се събудиш сред трупове. Не, късмета ми е направо невероятен. Тичаме през едно насъждение и пада снаряд. Тези от лявата и дясната ми страна са очистени. А аз оставам жив. Имам стотици такива случки. Един път ми се заби шрапнал в каската. Беше ми цъпнал главата леко. Странна работа. Късмет. Късмет. Господ, карма. Моята карма се погрижи за моята догма. Не, искам да кажа, че това стана досадно. Хората стояха близо до мен, сякаш ще могат да закачат от късмета. Това са водощуроти и хората стават странни в джунглата. Започват да вярват в какво ли не. Щастливи шалчета, библии, вързани към сърцата им, а някои от тях дори не са ходили на църква. Това е късмета на Болдуин. Компанията, цялата бригада говори за това. Искам да кажа, нападат ни и момчетата стоят близо до мен, сякаш съм стоманен чадър. Дори и аз започнах да вярвам в това. Не, сериозно. Карате да мислиш, че Господ има специален план за теб. Нещо специално добро или специално лошо? Винаги са пълни течаща вода. Неподвижната вода е пълна с какви ли нега дори. Пускаш неутрализиращите таблетки вътре и продължаваш. Един път, когато си пълнихме манерките, открихме 5 трупа, дръпнати нагоре по течението. Бяха прогнили. Парчета от труповете им плуваха наоколо. До тогава вече бяхме изпили половината от Какво водата. направихте? Казахме си, майната му и продължихме. Голяма работа. Това се нарича супа. Това е военна история, нали? Лейтенант, бива си те. Говори ли ти се? Да, защо не? Давай. Доброволец ли си? Не. Аз съм от поканените. Работех за баща си. Не можех да понасям постоянната работа. Затова малко се пораздвижих. Идвам от малко градче. Но нали разбираш, с приятелите ми го държим. На никой не му пука. Шерифа, той малко ни се опълва от време на време, но общо взето е слаба работа. Мисля, че баща ми... Да, баща ми обърна внимание на донаборната комисия, че е дошъл и моя ред. Каза, че това ще ме превърне в мъж. И тогава ме привикаха. Така и не правех нищо съществено. Приятелите ми бяха започнали да се спасяват. Лари се ожени. Ед замина да учи. Аз просто боядисвах къщи. Поставях линолеум, от всичко по-малко. Сам ли искаше да бъдеш в този род войски? Да. Фронта започна да ми се отразява зле.
Много се набляга на дрогата там. Реших, че мога да започна с нещо твърдо. Нещо, което... Например, като LSD, хашиш. Но беше толкова скучно, човече. Но стига глупости. Сега ни навряха в тила. Никой не се закача с този екип. Никаква военна полиция, никакви инспекции. Никой не се ебава с нас. Дори и офицерите. Мислят ни за луди. Нали разбираш? За щури, убийци. А вие такива ли сте? Не, не. Ние сме нормални убийци. Така казва Оде. Ти си голям коревяга. Знаеш ли, наемниците убиват за пари, садистите за удоволствие, бойците, те убиват и за двете. Така е, приятел. Ей, красавец, какво ще кажеш за метните гривни? Забелязах, че целият екип ги носи. Защо? Защото сме брати. Това е. Това ли е всичко? Не е ли достатъчно? А тази кожената означава ли нещо? Коя е тази ли? Да, откъде я имаш? От Малибу. Винаги съм искал да си имам куче. Май ще го нарека Файдо. Хайде, хайде. Така. Понякога тези същества яко ти изкарват акъла. Просто си седиш и така. Изкачат и изчезват. Звучи и така, сякаш някой ти казва... Казва ти да... Идвам от Южна Каролина. На север ни наричат хилбилита, но ние не сме такива. Не, в речника пише, че хилбили е фермер от щата Мичиган. Ние бяхме бяли буклуци. Адски бедни, голямо семейство. Аз лично имам 4 деца. Да, 2 момчета и 2 момичета. Всъщност най-големия е направил това за мен. Фарбата не е чак толкова зле. Имам добър пенсионен план. Осигури ми образование. Получих и диплома. Само така. За черни хора и пуерториканци, които дори не владеят английски, армията е единствения работодател, за който всички са равни. Мога да стигна до първи сержант, дори и до офицер. Добре плащат. Мислиш ли, че това, което правиш тук е редно? Не му дава много смисъл. Хората като мен си прекарват времето в търсене на начин да си осигури храна на масата. Това е общо взето. Знаеш ли, баща ми беше един от най-добрите дърводелци, които някога си виждал. Но нямаше много работа заради ръцете. Бяха целите разкривени от проклетия артрит. Но когато правеше нещо, шкаф или столче на 3 крака, то беше най-хубавото 3-крако столче, което можеш да направиш. И мен ме е учил така. Трябва да си вършиш работата максимално най-добре, независимо от това дали ти допада. Спомням си как един път работеше над шкаф от тъмен дъб. Тъмен дъб. И когато жената, която го беше поръчала, каза, че го иска в бяло, за да й се върже с дюшемето, той го боядиса в бяло. А този тъмен дъб беше прекрасен. Но той го боядиса. Това беше най-чистото, най-гладкото бяло, което някога си виждал. Млякото не е толкова бяло. Трябва да си гледаш работата и да оставиш преценките на останалите. Да си заслужиш заплатата. И Оде така мисли. Затова сме така с него, естествено. Аз съм отгоре. Като си от Южна Каролина, Да? дразни ли те това, че началникът е черен? Такива въпроси не се задават тук. Това е въпрос за реалния свят.
Задай ми го само в Южна Каролина. Тук не. Щом искаш да ме питаш нещо, питай дали ОДН е най-добрият началник, с който някога съм работил. Питай ме дали ОДН е един от най-страхотните хора, с които съм заставал рамо до рамо на бойното поле. Питай ме дали го обичам като брат и дали бих убивал за него. Защото отговорът е да и вече съм. Когато съм излагал живота си на опасност, за да спася неговия живот, съм го правил честно. Той е правил същото за мен. Изключи това проклято чудо, свършихме. Мисля, че трябва да видиш нещо. Ето. Капан. Въже за спъване. Виж, камуфлажа е увякнал. А това е китайска комунистическа граната. По какъв начин може да се отстрани? Водача рита жицата, гранатата гръмва, убива него, евентуално и някой друг от околните. Останалите от патрула се пръсват из джунглата. Биват перфорирани. Чик си е стегнал лайната. Пътеката е пълна с такива. Той е наблизо. По-добре да се махнем от пътеката. А ако Одея се озове в рая някой ден, първо ще го провери за капани. Ăn vậy ăn được cái gì? Tao không ăn đâu à? Quá, cho tao miếng nước coi. Dạ, bây giờ mày được cho tao tắm đã dữ hả? Tắm con mẹ mày với tắm. Đi đâu mày? Đi đồng chí ơi. Tắm con mẹ làm gì mà tắm? Nè, khổ lắm. Đi đi. Thằng Tư thằng Năm đi mau lên. Dạ, bây giờ tắm đã dữ hả? Tắm con mẹ mày với tắm. Помощ! Помощ! Господи! Не гледай. Не гледай. Така. Добре. Спокойно. Хайде хора, давайте да се разкараме от тук. Молпик, повече няма да ти казвам да залягаш, ясно? Ясно, ясно. Май синя кръв тече из вените ти, лейтенант. Да ме вземат мътните, Алис. С нощи лайната оредяха, а сега попадаме на капани. Без малко да си тръгнем от тук с сандал, холчи ми в гърба. Ами инфекция? Нямаш проблеми. Ето ти малко тетрациклин. Пий по 2 на всеки 4 часа. Вземи пурата ми. Тук гъмжи отдръпнати. Твърде нисък съм за тези глупости. Котекс, майка ми ги изпраща. По-добре от полевото облекло. Ще ти кажа нещо. Това определено е як фактор на свиване. Фактор свиване? Фактор свиване. Това е когато те удари страха. Чувстваш се така, сякаш задникът ти започва да всмуква въздух от страх. Да, засадата е фактор на свиване 10. Като чуеш минохвъргачката да каже блуп, очакването на снаряда е фактор на свиване 6. Снайпера е 10. Там на пътеката това беше 8. 7. 9. 3. Аз заспах. Ти си шибеният Джон Уейн. Ей, лейтенант. Знаеш ли, че ти си първият човек, който пуска кръв на наша мисия? Сериозно, първия? Да. Това е лошо предназнаменование. Знаеш ли, тази война вече не е забавна. Виетнам придава лош имидж на думата война. Блато. Треска. Дръпнати навсякъде из квартала. Да изчезваме от тук.
Това шибано радио. Под дяволите заседнах, мамка му. Както винаги, интелигентността на този пич не струва и 5 пари. Ще си купувам Мак 1. 351. С 4 скорости. Червен. Поръчах си го наскоро. Ще ме чака, когато се прибера вкъщи. С2 отчете движение тук. Открихме допълнително движение. Мислех, че имаш Форд. 54-та година. Схеми 390. Имам. Оставил съм го на брат ми да го кара. Винаги можеш да познаеш кога Изи лъже. Аз пък искам Ягуар с радар за пички. Лейтенант, ти ако беше чък, къде щеше да лагеруваш през нощта? Ако искам да ми ръсиш лайна, ще ти стисна главата. Ей, кой ти бърка отзад? Хайде, давай. Ще ти откъсна кръка и ще те бия по главата с него. Аз пък ще ти откъсна главата и ще ти си изсера в дупката. Лейтенант, каква кола имаш? Volkswagen, Калинка, 65-та. Автоматик ли? Не, но искам да си взема Камаро или Firebird. Така, вижте. Това има добър изход. Вода, подслон. Така, да видим дали лейтенанта е неясно с материала. Молтик, това за Чарли ли го оставяш? Извинявай. Мамка му. Volkswagen Калинка със скорости. Лейтенант, ти имаш коса на газа си, бе, човек. Коравяга. Успокойте се малко. По дяволите. Под дяволите. Лейтенанта май е наясно с материал. Ето ги. Тихо. Я виж тук, 69-та. Изи 6-9. Ще го направим тук. Утреното слънце ще бъде зад нас. Първо разузнаване. Изглеждат ми нови. Новобранци. 20 на души. Нови униформи. Оръжие най-вече СКС-та, няколко АК, едно РПГ, минохвъргачка, 3 транспортни коли, сигурно патрули. Ще инструктирам всички, в случай, че се разделим или нещо такова. Така ще имаме по-добри шансове. Как можем да бъдем сигурни, че утре ще са тук? Копаят дълбока дупка. Никой не си дава зор да прави кенеф, освен ако не възнамерява да се задържи тук. Голям гъс. Разбрахте ли ме етапа? Голям гъс. Обсега на дългите пушки мая 450 метра. Защо да стреляме по тях при положение, че ще ги обстрелват с артилерия? За да ги заблудим. А и ако онези от центъра за насочване на стрелбата объркат нещо, поне ще можем да очистим някой друго копеле. Ще насочим стрелбата към онези, които могат да ни спънат измъкването. Поред на номерата. Изи се свързва с огневата мисия. Задържане на стрелбата. 2. Кракър и аз стреляме. Главни цели. Възможните цели. 3. Изи дава сигнала. Събираме се и се изтегляме. Като зебра с риран задник. Тръгваме обратно към лагера. Оставяме следи, за да ни следят. Подготвяме изненади. Правим 90. Удряме дамата птица
Координати на дамата птица са 132 градуса. Разбрали, Хамър? 1-3-2, ясно. Така, въпроси? Да, аз какво да правя? Не ни се пречкай. Много пик, не пикай върху мен, пикай върху камерата. Хайде бе, човек, шашни хората вкъщи, извади го, покажи им какво се казва войнишко оръжие. Това е моето оръжие, това е моят пътлак. С това убивам хора, а с това се забавлявам по мрак. Хей, войнико, как се озова в този кръг, бе, идиот? Работих в една лаборатория в Тила. Постпродукция. От време на време получавахме филми, нали разбирате, без оператора, само кадрите. Изучавахме, че е бил застрелян или че е умрял по някакъв друг начин. Май гадно беше да чакаш да се прояви филма, защото никога не се знаеше какво следва да видиш. Понякога нямаше нищо особено, но понякога... Мисля, че онова е било страшно. Какво стана? Свършите филма. Под дяволите. Историята на неговия живот. Това е ред да минеш през лентата, лейтенант. Ясно. Шляпнах ви няколко шамара, а сега е ваш ред, нали? Ей, лейтенант, от кога сте тук? Извинявам се. Чакай. Лейтенант, от кога сте на бойното поле? Съжалявам. Лейтенант, от кога сте в армията? Активна служба. Близо 2 години. В колежа бях към национална сигурност. Исках да уча в Уест Пойнт, но не успях да вляза. Политика. Обикновена армия, лейтенант. Не мислих, че сте кариерист. Защо се държите така грубо с нас? Ние сме едни съвсем обикновени копелета, които се опитват да си вършат работата. Достатъчно, Изи. Не. Добър въпрос. Според мен вие гледате на тази война като на някаква игра. Обличате се като закоравели командос и правите се на силни. Глупости. Абсолютно. Командо си друг път. А ти как гледаш на войната, лейтенант? Бизнес. Голям бизнес. Армията е една голяма корпорация, като Гълф и Уестърн. Та, гълта и огоявай, а ние сме зъбци в огромната машина. И така може да се каже. Но както казва Кракър, има и възможности. Можеш да бъдеш шпионка, или ако виждаш необходимите качества в себе си, потенциала за издигане е огромен. Ти да не си някакъв специален кадър. Точно така. След 12 месеца мога да стана старши лейтенант. Ако съм хитър, мога да напусна Виетнам като капитан. Ако си хитър. Затова се записах доброволец за този отряд. Доброволец? Доброволно влязох. Виж какво. В обикновен отряд аз съм просто един от многото някакви лейтенанти. Единственият ми шанс тогава е да ни ударят много яко и аз да оправя положението. Но и тогава има някой като теб, който взима решение и обира овациите. Разбира се. В този отряд имам възможност да си проявя уменията и да прекарвам повече време с началниците си. Хората казват, важно е кого познаваш или на кого духаш. Мога да ви взема със себе си. Стойте да гледайте. Повишения, медали, ще ги уредя. Ще вмъкна и някоя препоръка. Значи ви използваш Виетнам, за да си уредиш живота. Вижте какво. Не всеки ден избухва война. Това е шанс за кариера, който не е за изпускане. А активната служба на бойното поле е фундацията за успешна кариера. И именно това не е наред с тази война. Много хора я използват. Именно. Всяка нощ лежиш на поста си. Проверяваш огневите си линии и най-вече запаметяваш терена, който е пред теб. По този начин знаеш, че те са лошите. Понякога си мислиш, че малкият жълтяга е заел мястото на някой храст. Знаеш, че е мръднал. Знаеш го. Мразя периода преди
Мисията. Виждаш ли, ей, онзи храст? Погледни. Ето го. Прилича на пълзящ гущер. Ако го гледаш достатъчно дълго, ще се помести. Не те базика. Шантава работа. Виетнам е същински кошмар, ако имаш въображение. Не, благодаря. Ей, Изи. От какво се страхува веселия зелен гигант най-много? Не знам, от какво? Берачи на авокадо. Хайде, Изи, дай ми хартийки от дъвки. В момента обработваме терена, да изглежда така, сякаш 15 души са били тук. Това кара жълтите да ни гонят с по-голям отряд. А колкото по-голям е отряда, толкова по-бавно се движи. Нуждаем се от всяка преднина, с която можем да се здобием. Обикновената граната има 30-секундно задържане, дава ти повече време за хвърляне. Пушечната граната е по-бърза. Затова ги размених. Сър, доста време носите вече. Трябва ми. Хей, подписал съм се за най-войнико. Можеш да си вземеш. Но ще се наложи да го направиш по същия начин, по който и Чарли. Но ти гарантирам, че ще си развалиш деня. Така. Заповядай. 25 едно събуждане. Твърде нисък съм, че да се ебава някой с мен. Знаете ли какво? Когато се пребера вкъщи, ще си взема един гараж. Чаткате ли? Никаква сграда, никаква поддръжка. Какво трябва да се прави? Един път в годината бойдисваш линиите. Ще си взема паркинг без мейтап и ще си живее спокойно. Започваме. Време е за действие. Така? Ето това наричам малка изненада за Чарли. Разбирате ли? Няма да използваме тази пътека на връщане. Не, ако имаме акъл в главите. Скривам кордата. Сега ще премахна и халката. Тук трябва много да се внимава. Така. Виж какво ще ти кажа. Ако си достатъчно време тук, можеш да се научиш как да надхитриш хитреца. Кракър. Явно са получили подкрепление през нощта. Да, там долу има много мъже, Оде. Лайното ти уредява ли вече, Мопик? Обзалагам се, че би дал, мило и драго, онази тревица да си е при теб. Търда, бърд контрол, тук е Ездач 2. Как ме чувате, край? Чуваме те добре, а ти нас, край. Чувам ви, Лайма Чарли. Начало на огнева мисия. Искаме артилерийски обстрел. Запишете координатите. Вражеска войска, групирана на открито, леко помитане. В книгата с вицовете чета Делта, Оскар, Лайма, Ехо, Ноември, Голф, Фокстрот, Индия. Повторете. Прието, огнева мисия, Делта, Оскар, Лайма, Ехо, Ноембър, Голф, Фокстрот, Индия, край. Изчакайте едно. Потвърждаваме. Стрелба по целта при моя заповед. Да, сигурно в момента се държат там долу. Да. Или ни търсят. По-добре да викнем Арти и Диди. Ти си шефа на джунглата. Огън. Прието, изстреляно, край. Пуснете 150 наляво, те бягат. Пуснете 150 наляво и огън. Целта е зловеща. Бунт. Прието. Огън по целта. Ездаш 2, край.
Отшепете се. Набери ме, Алис. Дамата птица е ударена отново. Тексаската шапка откача от ужас. Можем ли да стигнем до селото? Ясно, Аде. Селото. Направо ги размазват. Трябва да направя своя доклад. Камък Омбре 3, ездаж 2.5. Как ме чувате? Камър Омбре 3, ездаж 2.5. Как ме чувате? Ездач 2-5, чувам те отлично, край. И аз те чувам отлично, Омбре. Доклад за обстановката. Мисия завършена. Врага забелязан. В момента е под обстрел. Доклад прият, край. Ездаж 2.5 край. Много ми е неприятно, когато не стреляме. А на мен не. Нещо като лична застраховка срещу излишните рискове. Да, това е като да шиваш суха клетка. Топките ти посиняват. Не за това. Всеки пожален жълтур може да очисти някой от нас. Така. Изтегляме се. Добре ли си? Да, добре съм. Добре. Продължавайте. Камък Омбре 3, тук е ездач 2, мястото на взимане е променено. Песен Боб Ю, шах 3. Ако огладнеш да вчи аварийната си дажба, когато ожеднеш, пини малко вода, но не много. Ще ти се подуе корема. Няма да имаме възможност да спрем достатъчно дълго, че да ядем преди селото. Жълти. Точно пред нас на около 50 метра шестима са. Засада. Не. Закуска. Хайде. Ще ги заобиколим или ще минем през тях? През тях. Време да очистим няколко. Чакайте, не можем ли да ги заобиколим? Ще загубим много време и няма да е лесно. Да ги ударим тогава. Хайде бе, човек. Това е последния ни купон. Да занесем няколко глави обратно. Какво пък толкова и без това не можем да танцуваме? Нима искаш да живееш вечно? Нали ме знаеш, Брис? Винаги готов за майтап. Не. Ще се справя. Добре. До потока. Нареждаме се по линията. Аз, Изи, лейтенанта, Красавица, Кракър. Пазете ни гръбовете. Хамър. Ами Мопик? Той ще ни чака при багажа. Хайде. Откривам купона с граната. След това ги удряме. Хамър. Единият е въоръжен с РПГ. Очисти го това копеле. Хайде, и внимавайте да не се получи кръстосана стрелба. Да им разкажем играта.
Добре. Хамър, пазач, 12 часа. Виж, сувенири. Кой превари, той завари. Ей, той все още е жив. Чакай, ще го вземем с нас. Глупости. Ние не убиваме. Лъквай, Хамър. Ние убиваме, но го обърнахме на касапница. Не е същото. Знаеш го много добре. Ще го върнем обратно в С2. По дяволите, кой ще носи този копелдак? Ако се противи, ще се превърне в кошмар. Ако го изкараме без съзнание, се превръща в жив труп. Той може да върви. Пробвали сме го и друг път. Аз ще го нося. Аз ще помогна. Хайде, де. Ще го вземем с нас. Лейтенант, честито. Ще получиш медал. Излизаш за пръв път, а вече медал. Повечето говеда изкарват по цяла година на полето и така и не им се пада честа да се срещнат с Чък, а ти даже си носиш един вкъщи. Стегни се, тръгваме. Хайде, да не ти се умира случайно. Не разбрали, че Чарли ни е чул? Изи! Снайпери! Получиха радиото. Прекратете огъня! Прекратете огъня. Прекратете огъня! Нямаме мишена. Красавец! Напред! Снайпер! Трябва да му помогнем. Хамър! Хамър! Ясно, ясно. Готов ли си? Биваме. Добре, върви. Хайде, красавец. Хамър! Нищо ми няма. От дяволите, оставете го намира. Мамка му! От дяволите, свържи се с ПСД. Шибаното радио не работи. Той все още е жив. Красавец, не дей. Не. Той има граната. Той ще се самоубие. Дръж се, Болдин. Дръж се. Дръж се, красавицо, дръж се. Дръж се. Чакай, бе, човек. Не дей. Хвани Красавец. се. Хвани се, стани, красавец. Хвани се. По дяволите. Мамка му. Оде, моля те. Моля те, Господи. Моля те. От дяволите. Боже Господи. Не дей, не. Не дей, Оде, не. Оде, не дей. О, Боже. По дяволите. Всичко свърши, Изи. Още жълти отдясно. Жълти отдясно. Улучи го, братко. Улучи го. Добре ли си?
Имаме право на избор. Или взимаме жълтия, или красавеца. Не можем да ги влачим и двамата. Но той е мъртъв. Американците никога не изоставят с мъртвите. Няма да го убивате. Няма. Ти ще го убиеш, лейтенант. Не можете да ме накарате. Ние тръгваме. Ако неговите хора се добрат до него преди да умре, той може да им разкаже за нас. Боеприпасите ни не са много. Имаме един ранен. Радиостанцията я няма. Не. Без пистолет, лейтенант. Шумова дисциплина. С ножа е по-лично. Време е да си изцапаш ръцете с кръв. Твое е лично убийство. Той и без това ще умре. Може би. Хайде, лейтенант. Не, чакай. Сигурно ще искаш. Ще искаш да знаеш кого убиваш. Казва се Тронг. Нгиен Тронг. Към 19 годишен. Изглежда има семейство. Жена. Симпатична жена. Хайде, лейтенант. Хайде, убий това копеле. По дяволите, лейтенант. Не можеш да убиеш човек като хората. По-добре да се придвижваме. Ще унищожа дългите пушки. Екипировката на красавеца също. Хамър, дай ми бял фосфор. Дай. Оде. По-добре си разтопи радиостанцията. Кракър. Колко пъти имаме до селото? 3-4 мили. 79 градуса. Запомни това, Хамър, 79 градуса. Да, ясно. Няма проблем. И без това ще те следвам. Как бих ударил една студена бира? Аз пък малко трева. Не, хашиш. Готин хашиш. Мечта. Тревата ме кара да се шашкам. Голям наркоман си, дебил такъв. Да, и съм нисък. 25 и едно събуждане. Толкова съм нисък, че бих могъл да скоча с парашют от морета. Да, бих ударил една бира, бих ударил. Защо не си пускаш желанията в едната ръка и не се режеш в другата, да видим коя ще напълниш по-бързо? Оде, каква работа ще ни уредиш в тила? Не знам. Някоя призрачна работа. Знам само, че ще имаме климатик. И собствен хладилник. Пълен с бира. Лед. За теб има място в стаята за развлечения. Ще пратим Изи на отпуск в Тайланд, за да не си навлече някоя беля, преди да сме го качили на голямата птица към истинския свят. Ще ми го уредиш ли? Леле, много ще ми хареса. Харесват ми тайландските пички. Ефтини са също. Ние с красавица бихме могли. Ами Хамър? Хамър е прекалено корав за тила.
И в лайната си имам мускули. Отхапа главите на животни бисквити. Последния път, когато бях в тила, се обадих вкъщи по линията Марс. Свързах се с жена си. Тя не можа да повярва, че се обаждам от Виетнам. След като поговорихме за тук, нямаше какво повече да си кажем. Гробно мълчание, нито дума. Тръгваме. По-спокойно. Чакай малко. Ето. Ето, плъзваш го нагоре. Хвана ли го? Да. Виетнамци! Син Лой, Копеле. Одел, учени са те. Господи, кървиш? От дяволите какво правиш? Нищо не са те учили. Атакува се, Копеле. Атакува се. Пазих тила. Така са ме учили. При засада, мамка му. Оде, кракър е учен. Боли, всемогъщи Боже. Боли така, както никога не ме е боляло. Красавец Аморфин. Красавецът е мъртъв. Кракър. Кракър. Не дай да умираш. Не, Били. Имам нужда от теб. Ти си ми приятел. Няма проблем. Няма проблем. Три куршума. Виждал съм къде по-ужасни гледки. Виждал съм как оцеляват. Да, виждал съм ги. Виждал съм... Странно. Преброи ги... Когато ме удариха... Преброи ги. 1, 2, 3, 3. Аз просто... Под дяволите. Улучен съм на 3 места. Това от калашник ли е? Сигурно. Това е... Боже! Това е гръдна рана. Запуши ги, запуши ги. Имам морфин. Трябва да побързаме. Жълтите сигурно са чули стрелбата. Кракър, ще се оправиш, човече. Много неща преживяхме заедно. Нали? Прай? Ще минем и през това. 3 куршума не са нищо. Виждал съм и по-ужасни случаи. Запазете го. Запазете го, Оде. Вече не ме боли. Нищо не усещам. Нищо. Върни се. Върни се. Господи. Господи. Ще изпратим хеликоптер да ги прибере. Трябва да спреш кървенето. Изи, имаш ли медицинска лепенка? Хубав белег ще остане. Знаеш ли,
Замислих се и май съм пипнал късмета на красавеца. Мислиш ли, че е възможно? Късмета посещава някой, а след това се принася в друг. В случай, че не се върна, че ми изневери късмета, бих искал да кажа на родителите си, особено на баща си, че свърших добра работа. Да, свърших добра работа. Може да не съм бил герой или нещо такова, но дадох всичко от себе си. Но аз не се притеснявам в момента. Знам, че късмета на красавеца е в мен. Усетих как ме облада, когато почина. Лейтенант, страх ме. Яко загазихме. Не, човече, сериозно. Оде. Лайното ми уредя, човече. Трябва да ми помогнеш. Не мога. Не издържам вече. Не искам да умра. Преди... изобщо не ми дремеше. Но сега ми дреме. Оде, трябва да прикриваш задника ми. Свършиха ли ти хапчетата? Нищо не мога да скрия от теб, Оде. Не ме гледай така, бе, копеле. Ще те убия. Изи, всичко е наред. Спокойно. Спокойно. Изи. Ще се погрижа за теб, чули? Ще се погрижа. Някога лъгал ли съм те? Не. Така. Добре, човече. Добре. Извинявай. Малко ми се поразклатиха нервите заради кракър и красавица, просто. Мамка му. Оде. Каква е разликата между рибата и месото? Каква? Ако пиеш рибата си, тя ще умре. Друг гиран би бил. Изи. Ето ти моята бронирана жилетка. Знаеш ли как се използва това? Май ще трябва аз да водя. Ти си ранен. Глупости. Не искам да споря. Едва ходиш с тази рана. Видя ли? Не можеш да се изправиш като хората. Аз ще командвам. За да ни избият всички ли? Хамър. Ти ще водиш. Тръгваме веднага. Трябва да бързаме. Трябва да стигнем на време за хеликоптера. Направо невероятно. Много си печен. Ти си глупав самоубиец, Хамър. Така ли? Както Кракър винаги казваше. Ако ще бъдеш мечка, бъди гризли. Ще поема Тила. Добре, готов съм. Така, лактите прибрани. Не се скупчвайте на едно място. Пазете се от капани. Спирайте на всеки няколко метра, за да се ослушвате. Чухте ли? Хамър! Добре, човече, спокойно, ще се справя. Не съм някакъв шибан новобранец. Хамър! Човече! Съжалявам. Той е мъртъв. Хайде. Да изчезвам от тук.
Назад! Трябва да огледаме района. Хеликоптерът ще пристигне всеки момент. Внимателно, лейтенант. Капани. Чуди се, кой ли го е направил? Ние или те? Остави това, ела да ни помогнеш. Не казвам, че всички дръпнати изглеждат еднакво. Просто, като отида в града на греха, всички дръпнати ми приличат на хората, които съм застрелял. Нали разбираш? Призрачно, някак. Не броя мъртъвците. Не. Офицери, приятели, непознати също. Лейтенант, какво ще кажеш за морфина? Не, трябва да остане в съзнание за хеликоптера. А за мен? Не се притеснявай за мен, лейтенант. Аз ще се оправя. Слушай за хеликоптера. Алде? Аз ще умра ли? На кого му е притребвало да убива шматка като теб? 10 минути до взимане. Виетнамците ще опитат нещо. Чак още не си е свършил играта. Така, да се приготвим. Определете си линия за стрелба. Лейтенант, имаш ли червена сигнална ракета? Само жълта. Жълтото е за чисто положение. Трябва да пуснем червен дим, за да знае хеликоптера, че и Чък е тук. Той знае. Той вече не е новобранец. Червен дим за напечено положение. Ясно. Хей, не се шашкай, лейтенант. Нима ти се живее вечно. Ей, пазиш ли тила? Да, пази го. Човече, аз съм 60. Отче наш, който си на небето. Как си, Оде? Не си чувствам крака, но не ме боли много. Ако не мърдам. Хеликоптера трябва да пристигне скоро. Да, едно хубаво нещо във Виетнам. Щом чуеш хеликоптер, значи е от нашите. 10 часа. Залегнете. Дяволите, не. Не. Моля те. Пусни дим, лейтенант. Пусни дим. Хвърли го това чудо. Моля те. Хайде. Хайде, чакай. По-живо. По-живо. Хайде, бе, човек. Тръгвай.
Разтуди камерата. Вземи това, връщам се. Прикривай ме. Разкарай се от тук. Още не сме качили всички. Обикаляме 63. Изтегляйте се по-живо. Гледаме да ги обсипваме колкото се може по-яко. Взимайте някакво решение по-бързо там долу. Изчезвайте оттам. Хайде. Не, Молпик. Добре, Дракон. Гущер е високо в небесата. Един все още е в зоната. Участваха Джонатан Емерсън, Николас Каскойн, Джейсън Томлинс, Кристофър Бъргърт, Глен Маршалър, Ричард Брукс, Бирон Темъс и други. Филмът се разпространява от видеокъща CDM. Превод Атанас Сребров. Текста четоха артистите Иван Иванов, Калин Сърменов и Даниел Цочев. Тон режисьор Добромир Чочов. Susan on the West Coast